Обобщен разбор на събитията в следващия епизод на съпълнения суперхит Амор Корасон. Въпреки, че е медсестра два от седмица, Изабел оперира очите на Иносенсио. Операцията е тежка, но успешна и той отново проглежда. Още първият миф, в който е зърва, той се влюбва лудо в нея, без да осъзнава, че това не е съпругата му, а доверената й сестра-близначка. Братовчетката Розалинда домакинства по пеньюар с имението на Хуан Пабло Хосе Мигел Густав Адолф Инкарнасьон де Гуадалупе Чикитито Бандито Гереро Тикеро и Грама де ла Вега, където среща пленителния коняр Пепито и двамата омачкват сеното в плевнята. Междувременно Густав Адолф удържи на свое име петролните акции на Рейналдо Ел Монтенегро. Изабела научава, че майка й е дъщеря на папа й. От шока тя припада и умира за два епизода, но бива възкресена от целебните молитви на отец Ел Падре. Всички пият текила и блъскат фламенко, с изключение на Изабела, която се изповядва пред девата от Гуадалупе за нещата, с които възнамерява да наруши църковния канон, заедно с красивия Иносенсио. Оказва се, че тя е бременна от него вече четвърта година без да знае. А брати е жена. Дона Кукарача Есперанса Менуера Комбайнера Хлабенос е нападната от улични джипчи. За щастие е спасен от тайствения мариачи Ел Мачо Сомбреро, бив лучадор от Ола Либре, който умее да се боксира. В подземния свят той е известен като маскирания спасител Мачо Простачо. Никой не знае, но Ел Мачо е син на легендарния колумбийски барон и наркотрафикант Хоакин Кортес Конкистадор. За да му се отблагодари, Кукарача Есперанса го кани в капан Фидел Кастро, където го черпи Мучо Гранде Тако, което е тако в друго тако, навито в трето тако, пъхнати в четвърто тако, с още пълнеш от друго тако, гуакамоле, тортила Доритос и бутилка люта текила с лимони. Рамирес се прокрадва в незаконните плантации на Хесус, за да откраднем малко пудра захар, но в тъмното Хесус го взема за бял гринго и го прострелва смъртоносно, без да знае, че това е родния син на Диего Мехомбре ми амиго и мой доверен трети братовчет. Рамирес умира на място. Още на другия ден. Лолита осъзнава, че цял живот е била лъгана, тъй като един ден отива до банята и разбира, че е мъж. Тя си стяга багажа, защото смята, че е крайно време да напусне родителите си, тъй като вече е на 52. Хасинта, която е възвърнала изгубената си памет, забива шамар на дъщеря си Кончита. Двете се хващат за косите и се сбиват за любовта на градинари Чико, но научават, че той вече коси градинката на сесетката Каридат, която е полусестра на Хасинта и Тора, майка на третата братовчетка по четвърта линия от петия брак на шеста съпруга на дялото на Лелята на зълата на съседката на Кончита, както и родна сестра на осиновената от майка и Марисол. Дали историята на Изабела и Иносенсио ще завърши щастлив край? Предстои да разберем следващия епизод на Амор Корасон.